тръгваме. Няма да капвам, защото искам да обиколим и другите села. И да се така възползвам, да се поздравя. Който гледай, това е България. Това е ръбра, ръченици, след това други танци видим. Мустафа, така че единството и толерантността трябва да го пазим на тази система. Това е най-важното за България. Един милион. Един милион. Ето и то виж колко е жива. Каква красота е. Всяка седмица. Добре, Мустафа, да си ми жив и здрав и... Още един път. Добре, Мустафа, да си ми жив и здрав и...